Цветан Филев, председател на Националната асоциация на тютюнопроизводителите, ще продължи това, което каза в началото в хедлайна, че така или иначе ще протестирате, защото това е начин само да постигнете това, което искате от правителството. С две думи, какво очаквате, какво ще направите като национален протест? За съжаление, през последните няколко години тютюнопроизводителите по този начин си постигаме нещата, чрез протестни действия. Искам да кажа, че ние не го искаме. Винаги Национална асоциация на тютюнопроизводителите сме правили всичко възможно по пътя на диалога да разрешим казус или проблем, който е налегнал върху нашия бранш. Акцентирам върху основните ни искания от бъдещия национален протест. Те са пълен пакет национални доплащания, всъщност разрешените от Брюксел 160 милиона лева. Както и втория акцент, тези средства да отидат при реалните тютюнопроизводители, традиционните тютюнопроизводители, които произвеждат тютюн, а не по кухите обеми. Които са били регистрирани преди години. Не само. Ние получаваме тези национални доплащания по схема за референтен период. Произведените количества през 2007, 2008 и 2009 година, те се калкулират. Но тук за отбелязване е, че има тютюнопроизводители, които вече не отглеждат тютюн, получават от тези средства. Има една огромна маса или един огромен брой тютюнопроизводители, бенефициенти по-скоро, които никога не са отглеждали тютюн. Това е приближената в близкото минало върхушка до фонд тютюн. Хора, свързани с политически кръгови, които са знаели, че ще има референтен период и в последната 2009 година са образували кухите обеми тютюн, виртуалните обеми тютюн, то такива няма и тези хора в момента получават средства дори без никога да са били такива. Това е много интересно. Сега ще влезем в дълбочина на проблема. Само да кажете, с две думи не отговорихте на въпроса какво предвиждате като национален протест и влизаме в дълбочина на проблема, защото е много важно. Дава ми си още една седмица за последни опити за комуникация с съответните институции, които биха разрешили нашия проблем, визира Министерски съвет, парламента на Република България, дори среща с господин Пламен Орешарски, нашия премиер. От днешната среща с господин Греков, министъра на земеделието, стана ясно, че до някъде имаме единомислие по въпроса, но нещата спират до там, защото той е само един министър на земеделието и не може да разреши казуса. Ние си даваме много добра сметка за това. Че има системен проблем. Така е. Обаче, първо, Лютви Местан вчера, ако не се лъжа, пред Националното радио каза, в България няма да остане нито един килограм тютюн неизкупен. Това е много интересно. А виждаме, че вие, тютюнопроизводителите, хората, които са там на протестите, искат все повече площи да отглеждат и все по-високи цени. Как ще стане това? При положение, че има и доплащане, цената не е никак малка. Днес шефът, ректора на Селскостопанската академия изчисли, че с доплащанията и това, което да плащат самите изкупвачи, фирмите, отива над 7 лева. Мога да направя няколко много бързи коментара. Първо на това, което казахте под думите на господин Местан. Явно сайта на Национална асоциация на тютюнопроизводителите е много посещаван и тези, които са го посещавали, много добре и обстойно са прочели всички наши публикации, включително и тази от 4 декември, когато ние, 2013 година, когато ние излязохме с открито писмо, след комуникация с всички търговски фирми, че няма да остане нито един лист изкупен тютюн на територията на Република България. Това никога не е изкупен. Не е изкупен. Това никога не се е случвало. Няма как да стане и сега. Нито господин Местан, нито господин Башев в момента откриват топлата вода. Просто това е едно говорене, което трябва да има и някакво припокриване. Бих направил още един коментар от вчерашното изявление на господин Местан, че той казва, че ще бъде направено всичко възможно с между 3-4 лева. Държавата ще направи всичко възможно на килограм тютюн да компенсира лошата стопанска година, но това трябва много обстойно да бъде обмислено преди да се каже, понеже в България има произведение 25 000 тона тютюн и между 3-4 лева, мен ми звучи нови, между 75 и 100 милиона лева трябва да се намерят. Знаете за какво става въпрос? Господин Филев, да погледнем още по-отгоре. Защо? Ние показахме преди време на нашите зрители данните на Евростат. През последните години, 2-3 години, се увеличава цената, изкупната цена на 100 кг, средната изкупна цена тютюн. Увеличава се добива. Докъде ще стигне тази спирала?
Явно има търсене на нашия продукт. Ние навсякъде винаги сме казвали, че специално българският тютюн в 90% от неговото производство е предназначен за износ и няма директива, няма регламент, който да налага тютюна, който ние произвеждаме на територията на Република България, да си го пушим. Става въпрос за износ и по веригата от производство, търговия, преработка и пласмент на тютюневи изделия печели и в държавата в крайна сметка, но за цените, специално за България, кой каквото да говори, кой каквото и да си мисли, големия проблем на тютюнопроизводителите дойде преди 7-8 години при управлението на бившата тройна коалиция, след като беше пропуснато при преговорите, когато България и предстоеше да влезе в Европейския съюз, да се издействат европейски субсидии за българските тютюнопроизводители. Винаги сме казвали, това е огромната ни болка, че единствените тютюнопроизводители от целия Европейски съюз, които в сегашната финансова рамка 2007-2013 година не получават европейско субсидиране, са българските. И не може да се отрече, сигурен съм, че няма тютюнопроизводител от Република България, който ще отрече направеното през последните 4 години при управлението на ГЕРБ. Много спекулации се казаха. Това е големия проблем с либерализацията на пазара. Напротив, това е големия плюс, който се получи с либерализацията на пазара. И ви отговарям на въпроса. Така, по този начин, след либерализирането на пазара, се получиха двойни цени за тютюна и от нива през 2010 година от 3,50 за басми. Миналата година нашите тютюнопроизводители за ориенталския тютюн се радваха на цени от 7,20-7,50 за килограм. Обаче тази година искат същите цени като миналогодишните. А един представител на изкупна фирма каза, не може каквото сме плащали миналата година заради някакво друго качество да го платим същата цена тази година. Въпросът е дали има спекулация с точно това, че политическото говорене затрупва пазара, затрупва възможността той да регулира, да се върнат някакви регулации, пък ние ще ви дадем. И има обяснение на сегашната ситуация с нереализираните количества тютюн в Република България и обяснението е, че ние трябва да разберем, че откакто България е член на Европейския съюз, ние трябва да се съобразяваме първо с балканската конюнктура на тютюнопроизводство и реализация на тютюн, после с тази в Европейския съюз, дори на световно ниво. Всички трябва да знаят, че 3/4 от ориенталския тютюн в световен мащаб се произвежда на Балканския полуостров или по-точно на съседните държави България, Гърция, Македония и Турция. Тази година наистина има свръхпроизводство, малко по-занижено качество на суровината и затова, заради това свръхпроизводство, търговците дават други цени. Условия на работа в пазарен принцип, естествено, една стока, като е в изобилие, на нея и се намаля цената. Колко е производството в България? Около 25 000 тона. Крайните цифри ще станат в края на изкупната кампания. Мисълта ми е дали имат изкупните фирми смисъл да правят картел, да си рискуват, защото те са общо заето не български, като изключим Булгартабак. Специално от страна на Националната асоциация, след като стартирахме протестните действия в началото на месец януари, като видях сега кадрите настръхна, защото аз съм участник и организатор на тези протести. Тези протести бяха насочени точно поради такива съмнения за картелни споразумения между търговските фирми, но казвам, дебело подчертавам, съмнения за картелни споразумения. И повод за тези съмнения бяха еднакви цени от всички фирми, дадени за една сортова група тютюн. Или другия момент е райониране. В един регион оперира една фирма, друга там не се меси. Това бяха съмненията за картелно споразумение. Но искам да довърша това, което преди малко казах, трябва да се отчете това, което Националната асоциация заедно и със служебния кабинет успяхме да направим. Ние подписахме споразумение, за да има национални доплащания за тютюн още две поредни години. Националната асоциация организира протестни действия в лятото на 2013 година и резултата от тези протестни действия, които бяха насочени срещу европейските институции, е, че Европейската комисия разреши на България национални доплащания за тютюн да се плащат не както беше предварително предвидено до 2015 година, а до 2020 година. Да, обаче нали си давате сметка, че след като не се закупуват качествени семена за посев на тютюн, след като по принцип Еврокомисията не е съгласна да стимулира, да го наречем така, тютюнопроизводството, трябва да се намери генерално решение. Не може така да се продължава. Абсолютно споделям това, което казвате. Ние винаги на семинари, организирани от Националната асоциация, заедно с експерти от Министерството на земеделието, включително и с такива от Института по тютюна и тютюневите изделия, винаги сме казвали на нашите тютюнопроизводители, че
Алтернативата на тютюна в Република България е производството на качествен тютюн, за да можем върху този качествен тютюн да получим срещу него и добра цена. Това е няма как да се живее с една нива от 6 декара. Няма как 5 души да печелят. Наистина няма как. Тук искам да ви опонирам, че ние не говорим въобще за печалби и за бизнес, а става въпрос за поминък и за прехрана, защото 70% от тютюнопроизводителите в Република България наистина отглеждат, то не е ниви, а парцели от декар до 5 декара и това наистина е въпрос на поминък и на прехрана. С 5 декара няма как да се прехранваш нормално. При ниски качество. С определена качество. Доза лишения, да, и с стремеж към производство на качествен тютюн, има семейства и то большинството от семействата, около 100 000 семейства, се изхранват точно по този начин и точно с отглеждането на тази земеделска култура. Трябва да завършваме, господин Филев. Въпросът ми е дали, ако хората, които са наистина бедни, наистина работят като роби, ако се кооперират, дали ще станат по-силни и дали няма да могат да бъдат вече толкова лесно манипулирани от политиците. Това е една от тенденциите, които трябва да преследват нашите тютюнопроизводители през новата общо селско-стопанска политика 2014-2020 година. Това е създаване организация на производители да станат конкурентно способни, да станат истински партньори на мултинационалните компании, а да не бъдат като жертви, когато застанат да срещу тях да си продават тютюна. И да чакат политическите митинги. Много ви благодаря. Цветан Филев, председател на Националната асоциация на тютюнопроизводителите.